Казвам се Силвина Запрянова и работя в Институт по биология и имунология на размножаването към Българската академия на науките. Аз съм Александър Димитров Куков от Институт по биология и имунология на размножаването. Избрахме да караме нашия стаж в тази лаборатория. Тук се провеждат молекулярно-диагностични изследвания на паразити по пчелите, които причиняват щети в пчеларството. Нашата лаборатория е включена в проект към Националната развъдна асоциация по пчеларство. При мен работят, той е като един вид специализация от Българска академия на науките. Има докторанти, има и научни работници. Много будни, много информирани и проявяват и творчество. Методите, които ще работим и с колежката, това са PCR, микроскопско откриване на ноземите, пречистване на нуклеинови киселини, доказване на съществуване на някои вируси. В последно време се занимаваме с патология по пчелите, откриване на нови нозематични единици, нови патогени, които в България поначало не са познати. Един от добрите резултати, които ние получихме, именно чрез молекулярно-диагностичните методи, PCR, това е установяване на нозема церане, се казва, което причинява големи икономически щети в пчеларството. Засегната е почти 70% и повече от пчелната популация. Нашата цел е да работим с препарати, които фактически да се избегнат самите антибиотици, да не се отлагат в меда. Това е важно за тези, които гледат пчели, просто като си купуват пчела майка, да знаят точно каква е и дали има заболявания при нея. Предмет на лабораторията това е установяване на генофонда в страната, в България за пчелите. Като в нашия стремеж е да можем да докажем, че има пчела, която е характерна за България. Тя е кръстена родопика. Работиме по този проект. Той е нов с идея да се генотипизират подвидовете и расите пчели, които се срещат в България. За сега сме установили два вида – македоника и другия е карника. Изследванията продължават.